Здравейте хора, направете си сме вечерната ми рутина. Нека първо чакайте ви сложа. Нека първо си измием лицето с една избиваща пяна. И това е ето тази пяна от DM. Тя е за лице, днес го разбрах. Ма не прави много хубави цветя, защото ако не сте я раздвижили, няма да ви прави хубави цветя, но да, ето. Ще се измия и ще се бурна. Да. Така хора, измих се. Нищо. Така. Измих се. Ето е. Много по-чисто ми е лицето. Сега в момента забелязах, че ми е много по-чисто лицето. На камера смисъл. Да. Нека продължим към може нека вървим към ето този бършен. Ето този навалел. DM. И така ще го правя даже. Малко съм рушила, но моля изигнорирайте. Това мисля да ми е рутината, защото въобще не ми се прави. Защото да. Скинкер не искам да правя, защото значи хора ще ви направя Get Ready With Me утре, поне ще ходя на мол. На мол. Да, нали? Да, на мол. I love you so much, хора, и bye bye!